След решението на Конституционния съд, стопирана ли е съдебната реформа? Питаме бившият заместник министър на правосъдието Емил Дечев. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Очаквахте ли го това решение, господин Дечев? Аз не съм изненадан. Беше ясно, че тази конституционна реформа е изначално много рискована. Най-вече заради едно старо тълкователно решение от преди 21 години, тълкователно решение номер 3 от 2003 година, което прави едно уникално разширително тълкуване на понятието форма на държавно управление. И беше ясно, че цялата тази реформа, специално в частта за съдебната власт в Конституцията, но и за правомощията на президента той да назначава служебното правителство, е поставена под риск от отмяна, да бъде обявена за противоконституционна, като за това се използва това старо тълкователно решение номер 3 от 2003 година. Сега тук първо искам да кажа, че аз лично никога не съм бил съгласен с една фраза, че съдебните решения не се коментират, а се изпълняват. Напротив, съдебните решения, те влияят по някакъв начин на обществото, особено на по-висшите инстанции, като Върховен касационен съд, Върховен административен съд, а също така и на един държавен орган, който не е съд, въпреки че се нарича съд, Конституционният съд, той е извън съдебната система. Той е изключително важен държавен орган и е нормално техните решения да се коментират в едно демократично общество, да бъдат подлагани на анализ, тъй като те имат много съществено значение, влияние, правен резултат за цялото общество, за всички български граждани. Друг е въпросът, че независимо дали си доволен или не си доволен, дали го одобряваш това решение или не го одобряваш, си длъжен да го изпълниш, естествено. Добре, ако за съдебната реформа е необходимо Велико народно събрание, тогава за служебната власт не трябваше ли да бъде същия принцип? Как за едното може, другото не може? Този въпрос го зададе и президента вчера. Ами аз лично считам, аз четох решението, четох мотивите, в които шестима от съдиите приемат, че едва ли не тълкователно решение номер 3 от 2003 година не се отнася в тази част от реформата в Конституцията, която се отнася до правомощията на президента да назначава служебно правителство и въведените нови разпоредби, които предвиждат един ограничен кръг от лица, между които той да избира министър-председателя и този министър-председател той да подбира министрите. Не мога да се съгласа с тези шестима конституционни съдии. Аз съм на друго мнение. Считам, че неизбежно тук има промяна на балансите. Неизбежно има урязване на правомощия на президента. И ако особено трима от тези шестима съдии, които в частта за съдебната власт се позовават на тълкователно решение номер 3 от 2003 година и въз основа на него приемат, че реформата в частта за съдебната власт е противоконституционна, те, според мене, няма как да заобиколят това тълкователно решение и да приемат, че в частта, отнасяща се до правомощията на президента за назначаване на служебното правителство, едва ли не, там няма противоконституционност и това не влиза в противоречие с решение номер 3 от 2003 година. Тук аз съм на различно мнение. Добре, 6 на 6. Решение ли е? И някой може ли да поиска тълкуване на член 151 или не е първо от Конституцията? Дали 6 на 6 е решение? Дали би могло това решение да се преразгледа? Формално на вашето място Радомир Чолаков го каза. Формално, вероятно ще се преразгледа. Формално няма пречка да се поиска тълкуване на тази норма, член 151 алинея 1 от Конституцията. Нещо повече, на практика решение няма, защото изрично се казва, че за да бъде взето едно решение, без значение дали с него се обявява един текст на закон за противоконституционен,
или се обявява, че той не противоречи на Конституцията, е необходимо мнозинство. Това мнозинство при 12 души е 7 съдии да са на едно мнение. В случая, при разделяне 6 на 6 мнозинство няма. Поради което текстовете на Конституцията остават. От друга страна, според мен, няма пречка за бъдеще, особено при изтичане на мандат на някои конституционните съдии. Това щях да ви го дам като пример. В този контекст ви питам дори. При ново сезиране, по някакъв нов повод, във връзка с някаква нова реформа, при промяна на кадровия състав на Конституционния съд, да се формира мнозинство и това мнозинство вече изрично да каже противоконституционен ли е текста или не противоречи на Конституцията. Аз обаче искам да обърна внимание на нещо, което като че ли малко излезе извън вниманието на хората, които коментираха решението. И това е, че прави впечатление, че в това решение, както между другото и в тълкователно решение номер 3 от 2003 година, липсва чуждият опит. Липсва опита на чуждите конституционни съдилища, тяхната юриспруденция, мнението на изтъкнати конституционалисти по този основен проблем, върху който стъпва Конституционният съд. Какво е форма, а какво е понятието, какво съдържа понятието форма на държавно управление? Още в първи курс по теория на държавата и после по конституционно право се учи, че форма на държавно управление е дали една държава е монархия или е република. Ако е монархия, дали тя е абсолютна, конституционна, парламентарна монархия. Ако е република, дали е парламентарна или съответно президентска или полупрезидентска република. С това старо решение от 2003 година, нашият български конституционен съд прави нещо ново, което не е известно да съществува някъде другаде по широкият бял свят. Той прави едно разширително тълкуване, с което приема, че форма на държавно управление не е само това дали ние сме република, президентска, парламентарна или монархия, но че едва ли не, ако намалиме мандата от 7 на 5 години на главният прокурор или ако урежеме някакво негово правомощие, това е също форма на държавно управление, засяга формата на държавно управление и по този начин се бетонира възможността за реформа от обикновено народно събрание и трябва да се отива на Велико народно събрание. Възниква въпроса, защо ние сме единствените, които тълкуваме по този начин това понятие? Защо в държави като Америка, Франция, Великобритания, Германия, Италия с далеч по-стари традиции в конституционното право, много по-стари, опитни, олегнали демокрации, няма такова разширително тълкуване на понятието форма на държавно управление. Обръщам внимание, че това решение, тълкувателно решение номер 3 от 2003 година, то е във връзка с дело, по което дело е инициирано от тогавашният главен прокурор Никола Филчев. Във връзка с една голяма реформа, предприета от тогавашният министър на правосъдието Антон Станков, 2002 година. Според мен идеята е била чрез това тълкувателно решение да се цементира всичко за десетилетия напред. Намирам това за опасно. Не само, че тук тълкуването на Конституционния съд от 2003 година противоречи на трайно установени разбирания в конституционното право какво е форма на държавно управление, но то е опасно, защото предотвратявайки възможността за реформиране на една очевидно скърцаща държавна институция, каквато е прокуратурата и едноличният орган, главен прокурор, ние залагаме мини в бъдещето на българските граждани, на новите поколения. Ние затягаме един похлупак на тенджерата, не даваме възможност парата, напрежението да се изпуска и рискуваме взрив за бъдеще. Кажете сега, тази съдебна реформа стопираха ли я? На практика да. На практика да. От тук нататък всеки нов опит за реформиране изначално е убит, защото ще се казва, а вие какво искате сега, Велико народно събрание ли да правим? Ние имаме толкова други неща. Ето, трябва да строиме пътища. Безспорно строението на магистрали е важно. Трябва да строиме мостове, тунели,
Трябва да работим в образованието, което е също изключително важно. Образованието е много важно. Но, каквото и да правим, ние не може това да го заровим просто така в пясък. Защото аз ще обърна внимание. Добре, почваме да строим пътища. Обществени поръчки. Как ще се разследват тия обществени поръчки? До сега имахме ли добро разследване на обществените поръчки? Отговор е повече от ясен. Ами, и пак ще се върнем до проблемите в съдебната система и в прокуратура. Парите в чували, да. Милионите в чували, да. Турби и така нататък. Добре, как изглежда сега съдебната ни система? Ами тя ръководи ли се от политиката? От определени политици? Бухалка ли е в ръцете на определени политици? Защото с малко ще ви питам за Висшия съдебен съвет и за прокуратурата и за временно изпълняващия длъжност главен прокурор, който се оказва, че не е толкова временно. Вие, между другото, го привидяхте това преди повече от година. И то беше ясно. Вече е над една година временно изпълняващ длъжността. Но гледайте сега. Първо, една от големите грешки е, че ние даваме еднакъв статут на прокурори и съдии. Няма как да имат еднакъв статут, защото те имат различни функции. Съдът действително трябва да е абсолютно независим от политическата власт. От друга страна, прокуратурата, тя е инструмент за изпълнение на наказателната политика, на държавата. Наказателната политика на държавата се формира от законодателната и изпълнителната власт. И ако по някакъв начин тези две власти не могат да искат отчет и не могат да осъществяват контрол върху един от инструментите, какъвто е прокуратурата, ние имаме неефективна държава. От друга страна, въпреки че формално политическата квота, която е била замислена като обществена квота във Висшият съдебен съвет, в пленума, няма превес, ние имаме безброй доказателства, че изборите на главен прокурор се случват с политическо влияние, само че зад кулисно. Когато се каже ти си го избра, се отрича, защото се казва, ние нямаме мнозинство в съвета. Колко магистрати разказаха, колко записи чухме така, и така нататък. Тоест, политическо влияние има, но то не е явно, то е зад кулисите. В други държави нещата са регламентирани, те са ясни. Има държави, в които прокуратурата е в Министерство на правосъдието, министъра на правосъдието е и главен прокурор и се носи ясна отговорност. Ако той не си е свършил добре работата, това се отразява на правителството, правителството се явява на избори и ако народът реши, че тази работа не е свършена както трябва, губят на избори, идва нова власт, идва нов министър на правосъдието, който е главен прокурор. Аз, между другото, не съм привърженик на това българската прокуратура да мине към изпълнителната власт, защото ние сме млада, неукрепнала демокрация и това може да доведе до други сериозни проблеми. Други зависимости, господин Дечев. Да, така изглежда. Но считам, че трябва да се носи ясна отговорност от страна на политическата система по отношение на прокуратурата, а не тази сива зона, в която сме ние в момента. Формално, който и политик да питате, той ще каже, ние нямаме влияние в Висшият съдебен съвет, защото 25 члена, само 11 са избрани от парламента. От друга страна, ние имаме и записи, имаме и признания, че влияние има. Скоро няма да видим нов Висш съдебен съвет, това влияние, както е тръгнал. Но това влияние, то не е ясно, поради което не се носи ясна отговорност. Скоро дали ще имаме нов Висш съдебен съвет? Да, нов главен прокурор на финала сме на нашия разговор. Много е възможно да имаме още есента. Много е възможно да имаме, защото на практика с това решение на Конституционният съд беше заличена реформата, която разделяше на два съвета, Висш съдебен и Висш прокурорски. Така че отпада пречката във връзка с спряната процедура на сегашният пленум на Висшият съдебен съвет да започне избор на нов главен прокурор. Той да не види да се казва Борислав Сарафов. Не знам. Това не знам. Не съм в кухнята. И между другото също така да започне и съвсем скоро и процедура за избор на нов председател на Върховният административен съд, тъй като на настоящият председател на Върховният административен съд изтича мандата, мисля, че октомври месец. Искам обаче да обърна внимание, че в сянката
две-три изречения. В сянката на това решение номер 1 от 24-та година остана едно друго решение. Двете бяха произнесени в един и същи ден, в петък, 26 юли. И то е решение, с което се обяви, че механизма за разследване на главният прокурор от съдия, назначен за адхок прокурор, не е противоконституционен. И че съдебният контрол върху обжалването на отказите на прокуратурата да образуват досъдебни производства също не е противоконституционен. Важно е българските зрители да знаят този факт. Това решение остана в сянката на другото решение, но тези промени в НПК и в Закона за съдебната власт, Конституционният съд каза, че не са противоконституционни. Да очакваме още от адхок прокурор Талева да видим какво ще се случи това за един следващ разговор, защото до този момент нищо. До нови срещи. Емил Дечев пред Тъдения тунер. Сега следват реклами, вие останете с нас.